Здравейте, приятели, в днешното ви... Извинете. Здравейте, приятели, днешното видео ще бъде много интересно. Ще бъде относно смяна на цвят в Photoshop. Започваме. Сигурно съм, че са супер хубави. Мисля, че ако бяха и сторичен пловер, ще ще е много по-добре. Чакай, ще го звънна. Ало, да. Ало, Росене, здравей. Здрасти, Али. Какво става? Ами, да ти кажа, тук разгледах снимките. Ами, мисля, че ако съм с друг цвят пуловер, много по-добре ще стои. Може да направиш някакво магическо трикче? Магически трикчета, разбира се, да. Аз съм всеизвестен вълшебник. Първи братовчет на Дъмбълдор. Но нека пробваме. Ще те помоля, ако си вкъщи, да станеш и да застанеш в средата на стаята. Да стана. Да, и? И да скочиш и да се завъртиш. Какво да направя? Да, скачаш и се завъртиш. Да скоча. Добре. Така, приятели, разбира се, това няма как да стане с вълшебната пръчица. И сега ще ви покажа един бърз трик, как да го направим в Photoshop, така че Еличка да остане доволна. Да влезем в Photoshop и отваряме ето тази картинка, която Ели си подбрала. Аз предварително съм направил някакви леки корекции, но тук ще се фокусираме само върху смяната на цвета, защото тя в момента иска синия пуловер да стане червен и ще ви покажа един бърз и лесен метод за промяна на всеки един цвят. И така, да започваме. Ще сменим цвета посредством така наречения Adjustment Layer Hue Saturation. Saturation, oh yeah. Звучи доста приятно. Тук в Layer палитрата, където са ни всички слоеве, най-долу виждате има едно кръгче, бяло и черно, в което са всичките тези допълнителни слоеве с различни настройки. От тук ще изберем Hue Saturation. Така. Ето, създава си автоматично слой с бяла маска. Поговорихме за маските. Знаете, ето тук, в линчето горе. Бялото разкрива, черното закрива. И момента какво представлява? Това представлява три слайдера, които първото е Hue, което е нюансите, всичките цветове. Както виждате, като ги местя, се променят абсолютно всички цветове. Така. Второто сатурация, което е наситеност на самия цвят. И вече Lightness, светлината. И съответно, тук в падащото меню имаме всичките цветове по-отделно, да речем. Червени, жълти, зелени, циан, сини и магента. Друго, което ето с тази, с това бутонче, тук автоматично може да си селектираме някакъв цвят, да речем. И ако кликнем някъде на картинката, тук автоматично ни се появяват, то детектва жълтия цвят. Ако кликнем тук,
детектва циан, ако кликнем тук, детектва сините и така нататък. Сега, разбира се, нас ни трябва синия цвят, кликаме на синия и започваме да местиме горния слайдър, докато синия цвят трябва да ни стане червен. Така, добре. Тук ще ударим и малко наситеност. Ето така. И сега обаче виждаме, че не всички цветове, тези може би са включени в циан. И ето тук долу, тези са много важни, защото това е самия рендж. И сега малко ще модифицираме този, ще направим този рендж малко по-широк. Така. Ето тук ще включим още циана, виждате как вече започва да се... Така. Ето още малко ще включим тук. Така. Нещо такова мисля, че е добре. Горната лента са цветовете, които обхващаме, а долната лента е в кои цветове ги преобразяваме. Като виждате тук, това е главния рейндж, главния обхват. Като виждате всичките от цианово до близо на границата с магента, ги преобразуваме в червено, от червено до оранжево. Мисля, че това е доста добре като обхват. Мисля, че и пуловера изглежда червен, както го иска нашата приятелка. И така, сега, цвета сме го направили, но това влияе върху целият леер. Взимаме си зум това. Както виждате, всички цветове, които обхващат този рендж, синьото, са сменени. Какво трябва да направим? Разбира се, ще направим маска. Ако не сте гледали клипа за маските, в момента искаме това да влияе само върху пуловера. За целта закриваме всичко, като запълваме с черно или инвъртваме тази маска. От бяла трябва да направим черна, натискаме Ctrl I, като преди това сме селектирали маската. Както виждате, има едни скобки. И сега, вече с бяло, хващаме си бръщула B и с бял цвят, за да станат дефолтните бял и червено, натискате D и съответно с X ги сменяте. Така, и сега върху маската започваме с бял цвят да рисуваме с четката. Има и други начини за селекция. Опаситето трябва да ви е на 100. Смутинг може да не би трябва. Има и други начини за селекция, но това ще е в друг урок. Сега набързо ще почна да рисувам върху областта. С десен бутон може да увеличиме този hardness, колко твърда да е четката. Горе-долу на 50% я слагам и започвам да минавам. С Alt виждаме дали не сме пропуснали някакви Alt и клик на маската, виждаме къде рисуваме. И така. Ето виждате колко бързо сменихме цвета, ето преди и след. С тази не толкова сложна техника. Хубавото е да се работи с така наречените adjustment layer, защото в момента, ако и пратя снимката и каже, но искам и зелена, аз много бързо мога с този слой, просто ще дам отново на сините, защото работихме върху сините, и с горният лъзгач много бързо и лесно може да сменим всеки един цвят. И
така, приятели, както виждате, с не много сложна техника сменихме цвета на пуловера и всички са доволни. И това е от днешната техника за смяна на цвета. Надявам се, че е било полезно и че ще ви свърши работа някога. И така. Ето как се сменят цветовете и в реалния живот. Когато някога не е имало фотошоп. И така, приятели, ако сте харесали това видео, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала. И ако не сте го харесали, ели? Край на типа. Как да свършим? И да свършим заедно. Какво ще кажеш? Новита съм. Работим. Не мога повече. Правих се на фотограф малко повече. Това ще е за... Това беше всичко от мен. Пак ще го кажа. И така, приятели, ако сте харесали това видео, дайте, чакай, аз гледам на там. Ако не сте го харесали... До скоро и до нови срещи. Това беше много тъпо.